Първо, не да продължим, тя предстои първа да започне да се наложи на България, но вижте, това е красноречива оценка за всички предишни управления, които се стремяха да поддържат 3% дефицит, но с различни гимнастики с бюджет. А именно систематично декапитализиране на държавни дружества, изсмукване на ликвидност от бизнеса, забавяне плащане на ДДС и вземане предварително на дължащи се данъци за предишните години, които се прехвърлят именно в настоящата година, както е случай с данъците за банките. При това с големи харчове и то за съмнителни обществени поръчки с завишени цели. Така че това е резултата от тази политика. Виждаме го днес. Аз се надявам обаче, че партиите в парламента ще проявят зрялост и конструктивност, така че с общи усилия да можем да оздравим публичните финанси. От финансовия министър разбрахме дори за разминаване в данните за дефицита между Брюксел и София заради некоректно подадени данни от предишните правителства. Има голямо разминаване и то е защото в последните няколко години имаме отлагания плащания, които се прехвърлят за следващата година. Това са така наречените скрити разходи, които помпат скритият дефицит. От минали години сега изплуват фактури за извършени дейности, които не са платени. И това са на огромни стойности. Това е над 2 милиарда и 200 милиона евро. Така че тези разходите първа трябва да се покриват. Именно това е скритият дефицит. Случаят с бившия шеф на Българската банка за развитие Стоян Мавродиев. Има ли опасност, така както чакаме вече 10 години екстрадицията на бившия шеф на КТБ, същото да се повтори с Мавродиев? Точно за това снощи имах разговор с президента на Сърбия Александър Вучич. Имам неговите уверения, че сръбската държава ще се отнесе най-отговорно към исканата от нас молба за екстрадиция. От тук нататък темата за този форум. Виждате в каква ситуация се случва той. Поредно напрежение между Сърбия и Черна гора. Има ли опасност на фона на факта, че се говори, че Черна гора е следващия член на Европейския съюз? Това да се случва в момент, в който двустранни отношения не са решени между отделните страни и това да повлияе по някакъв начин и на България? Точно за това позицията на България е много ясна, че ние продължаваме да отстояваме тезата, че разширяването трябва да става на принципа на собствените заслуги. Това означава дълбоки реформи в правосъдието, върховенство на правото, човешките права, изграждане на отношения на добросъседство. Нашата позиция е, че не трябва да принасяме унаследени политически, исторически проблеми вътре в европейското семейство. И тази позиция, повярвайте ми, ние ще продължим да отстояваме. Приветстваме прогреса, който е направен от домакините от Черна гора и оценяваме високо усилията, които полага Албания за напредване към членство и пожелаваме на другите държави да полагат същите усилия, за да получат сходен резултат. Иначе днешната среща е важна и България, знаете, че винаги е била основен двигател на процеса по разширяване и интеграция на Западните Балкани, защото ние вярваме, че това е инвестиция в нашата сигурност и допринася за разширяването на общото европейско пространство на стабилност и просперитет. Но още веднъж принципът на собствените заслуги. Не можем да се позволим да компрометираме копенхагенските критерии за членство заради сложната геополитическа ситуация, защото тези проблеми, ако сега ги потушим по някакъв изкуствен начин, с бързане, те ще се изявят години по-късно в европейското семейство. Ние не искаме това да се случва и няма да го допуснем. Въпросът беше, ако може, какви очаквате да са резултатите от днешната среща и също така България би могла да помогне да подкрепи страните от Западните Балкани по европейски път? Ще има два пътя за ускоряване на членството. Това е нашата позиция. Единият път е да направим компромис с същинските критерии за членство, но след това ще имаме превнесени проблеми. Ние предлагаме другият път да стане това членство именно на истинските реални заслуги и принос. И ние за това се събираме, за да предложим нашата помощ. България може да помогне много. Ние имаме натрупан опит. Ние можем да окажем помощ на институциите на тези държави да извървят по-бързо своят европейски път. Но процесът трябва да бъде устойчив и необратим.